Милуоки е марка, която не се нуждае от представяне. Но щанда на Милуоки в търговски център Башмайстър се заслужава да го видите. Цялата гама М12, М18, перфоратори, куфари за съхранение на инструментите с система Packard, ръчни инструменти, горска и градинска техника, консумативи, разнообразие от измервателни уреди. А тези три машини са най-купуваните. 18 волтов, постоянна мощност при работа и защита от претоварване. 18 волтов безчетков ударен винтоверт, гайковерт с безчетков мотор, 18 волтов компактен корпус, но не го подценяйте. 1500 Нм въртящ момент. И не просто намирате. Купувате от официален представител на Милуоки за България оригинални продукти. За актуални цени и промоции следете на bashmeister.bg. Магазини Башмайстор. Професионални решения.